Добър вечер! Гледате новините на канал 3 в сряда пред 15 юли. Аз съм Яна Мойсеева. Започваме с акцентите. Седми ден на протести срещу властта. 13 арестувани след снощния опит за нахлуване в бившия партиен дом. Вече се потвърждава това, че има организация за търсене на ескалация на самия протест. Премиерът готов на разговори с опозицията за консолидация на държавата. Винаги съм бил на страната на протестиращите, винаги сме ги подкрепили, срещали и решавали проблемите. БСП внесе пети вот на недоверие срещу кабинета. Мнозинството няма притеснения. В законите, които се приемат от мнозинството, се залагат корупционни интереси на олигарси. Ако БСП са наистина толкова загрижени за проблемите на корупцията, нека погледнат първо себе си. Нови над 230 заразени с COVID-19. Почина заразеният с коронавируса бивш национал по борба Николай Щерев. Седми пореден ден на антиправителствени протести. Преди час софиянци се събраха пред президентството. В същото време прокуратурата повдигна първо обвинение за вандалската проява пред партийния дом снощи. Общо 13 са задържаните. Един от тях ще отговаря за хулиганство с особен цинизъм. Част от арестуваните с предишни криминални прояви и за полицията няма съмнение, че акцията е предварително подготвена с цел провокация. Днес органите на реда отново призоваха хората към мирни протести. Каква е ситуацията в момента на площад Независимост, ще разберем от Пламен Петров. Добър вечер! Добър вечер, колеги! Ние се намираме пред на площада пред президентството, където вече повече от час продължава започналия за седма вечер протест. Знаете, основните искания на всички, които се събирате и тази вечер, именно оставка на правителството, както и на главния прокурор. Знаете, че от два дни те присъединиха и нови искания, съответно свикване на Велико народно събрание, оттам и нова конституция. Виждате в момента оператор Георги Чубански ви показва хората, които са се назабрали тук пред президентството. А иначе от тук много от вечерите хората, които шестват из София, направиха маршове от тук от президентството през централните улици, пред сградата на Народно събрание и обратно се връщаха пред Министерски съвет. Дали тази вечер това ще го направят, те първо предстои да разберем, защото в някои от вечерите те не го направиха, а буквално се изнесоха тук от президентството пред сградата на Министерски съвет. И ние оставаме тук, за да следим какво се случва. Подробности по-късно в ефира на канал 3. Шестима от 13-те арестувани са заловени още с нощи. Други 7 са открити днес, след като са били разпознати по камерите в района. Един от тях е осъждан за притежание на наркотици, друг е с повдигнато обвинение за хулигански действия с особен цинизъм. Обвиняемото лице е задържано. Сега се прехвърляме към изявление на президента Румен Радев. За свобода, законност и справедливост. Жителите на София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе, Стара Загора, Велико Търново и много други градове са доказателство, че протестът е общо национален и обединява всички възрасти и социални категории. А младото поколение на България ни изпълва с гордост и върна надеждата за бъдещето на родината. Мобилизацията на българите е израз на националния консенсус антимафия. На куража да се нарекат проблемите с истинските им имена. На решимостта повече да не се търпи корупцията и нейния чадър в прокуратурата. Срастването на властта с медиите. Дълбоката държава, която ерозира демократичните институции и закона. Тази мобилизация е огромен исторически капитал, който може да промени съдбините на Отечеството и на всеки от нас. Той не е притежание на никой лидер и никоя партия, а на целият български народ. Това
което става днес по улиците, е достояние на всички български граждани, които отстояват днес своето бъдеще. Мобилизацията, която виждаме, е резултат именно на това тяхно усилие. Трябва да си даваме сметка, че мафията се храни от страха и апатията ни. Днес нашата борба за справедливост и свобода е в ръцете именно на хората от протеста. Това е нашата обща кауза. Оскърбителните внушения, че хилядите българи по площадите са платени и манипулирани, че са тинята на обществото, издават арогантност, политическо безсилие и интригите на задкулисието. Лъжи, клевети и сеене на разкол. Никога народът ни не е бил по-единен в искането си за законност. В смелостта си да бъде актьор, а не зрител на своя живот. Никога народът ни не е бил по-зрял в решимостта си с постоянство и без насилие да си върне държавата, която му принадлежи. Да съхрани природата, да върне справедливостта в правораздаването, което е призвано да я брани. Да върне истината в медиите, за които плаща със своите данъци. Затова трябва да бъдем и сме длъжни да бъдем мъдри и единни, за да не допуснем да се разпилява тази обществена енергия за промяна, да не допуснем егоизма, предразсъдъците, интригите на задкулисието и външни сили да внасят разединение в редиците. Сметките на кабинета и главния прокурор да оцелеят с внушения и интриги. Отказът да се чуе гласа на България само удължават кризата. Доверието е загубено. И това го виждате навсякъде по площадите. Сегашният олигархичен властови модел е изчерпан и отречен от хората. Рестартирането на политическия процес и модернизацията на страната ни минава през оставка на правителството и главния прокурор и честни избори. Отново призовавам и полицията, и протестиращите за ненасилие и избягване на провокации. В този исторически за страната ни момент не трябва да допускаме да се опорочават справедливите искания на гражданите и да се разпилява енергията за промяна. Преходът започна с мутрите и ще приключи с изхвърлянето им от властта. От нас, от всеки един от нас, зависи това да се случи. Благодаря за вниманието. Чухте изявление на президента Румен Радев по повод протестите в страната през последните 7 дни. А как се стигна до ескалация на напрежението в 6-я пореден ден на протести снощи, както и реакциите за случилото се днес, разказваме в следващия материал. Шестима от 13-те арестувани са заловени още с нощи. Други 7 са открити днес, след като са били разпознати по камерите в района. Един от тях е осъждан за притежание на наркотици, друг е с повдигнато обвинение за хулигански действия с особен цинизъм. Обвиняемото лице е задържано за срок от 72 часа за довеждането му пред съда за разглеждане за мярката му за неотклонение, задържане под стража. В процеса на работа най-вероятно съвсем скоро време ще бъдат привлечени още няколко лица
в качеството на обвиняеми. Тук много ясно си личи подготовката с организацията на едно лице, което подава, забележете, стъклени бутилки под команда, започва да се хвърлят спрямо мирно протестиращите и обекта на агресия бяха и колегите. Двама полицаи са ранени при опита на част от протестиращите да штурмуват партийния дом снощи. Вследствие на взрива един от демонстрантите пада на земята, двама полицаи се втурват да му окажат първа помощ. В този момент обаче протестиращи започват да замерят униформените с кутии и пликове с червена боя. Казвам категорично, че българската полиция е там, за да бъде гарант. В момента ние сме единствения гарант за спазването на обществения ред, правата и свободите на българите и ние сме до тях. Няма да позволиме определени хора и определени групи лица да опорочат мирния протест. И ви го бих призовал, разбира се, онези групи от млади хора, които вчера хвърляха без никакво колебание, казвам, самоделни взривни устройства в множеството, да се замислят дали не е възможно да пострада някой техен близък и роднина, дали не е възможно да пострадат невинни граждани, не дай си Боже, майки с деца и представителите на медиите. Равносметка на изминалата нощ направи и вътрешния министър Младен Маринов. Са задържани общо 6 лица, едно от които е пряк извършител на действията по разрушаване на вратата на Народно събрание 2. Допълнително на 15.07.2020 година са задържани още 7 лица, които са присъствали и са извършили съответните неправомерни действия пред сградата на Народно събрание. Ние получаваме постоянно оперативни сигнали и сигнали по различни канали за евентуална ескалация, наличие на групи от провокатори, които да търсят конфронтация с полицията. Разследването на вандализма и разпита на свидетели продължава. Оставка на кабинета само ще влоши ситуацията в страната, заяви премиерът Бойко Борисов и добави, че има идеи за консолидация на България. Борисов обяви, че винаги е бил готов за преговори с протестиращите и сега също чува техните призиви и социални искания. Сред демонстрантите обаче не липсват и провокатори, чиято цел, по думите на премиера, е да окървавят акциите, защото това е сигурен знак, че правителството ще си тръгне. Гласът на протестиращите не е глас в пустиня за управляващите, увери премиера в седмия ден на недоволство под прозорците им. Протестирайте, чуваме ви, мислиме и предлагаме варианти за социално подпомагане във всяка една сфера. Всяка една сфера потъва покрай коронавируса и евентуална оставка на кабинета ще потопи държавата в невиждан хаос, според Борисов. Винаги съм бил на страната на протестиращите, винаги сме ги подкрепяли, срещали и решавали проблемите. Но желанието им за оставка на това правителство, не само, че няма да им подобри после положение. Мога договор да сключа с тях, че ноември, декември, януари ще бъдат в толкова по-тежко положение, че ще съжаляват, че не сме успели да прокараме държавата през тези иглени уши, които са финансовата и икономическа криза. Казвам го абсолютно добронамерен. Между критиците на площадите обаче има и немалко хора, които не са толкова добронамерени и целят да опорочат мирните демонстрации по думите на премиера. Мъчно ми е за полицаите, мъчно ми е за невинно битите хора. Вие виждате, че се взривяват бомби в хората. И целта е точно такава, да се окървавява протеста, защото знаят, че аз видали кръв на улицата, веднага тръгвам. И те го знаят и точно това провокира, затова бяха и те пликчета с червени набояка, твърлят да се създава впечатлението за кръв. Сред краткосрочните приоритети на правителството е предстоящия Европейски съвет в петък, на който ще се прави сметката за разпределянето на парите за справяне с коронакризата. Дългосрочните си планове пък управляващата коалиция ще обсъди след това, готова е на дебати с опозиционни партии. Да мине Европейския съвет, ще говорим пак. До тогава Борисов категорично забрани на министрите да изразяват емоционални позиции в социалните мрежи. Повод за това стана публикация на правосъдния министър Данаил Кирилов, който опита да иронизира акцията на Христо Иванов Росенец, но получи солидни критики и подигравки.
Политически сблъсъци и в парламента след радикализацията на протестите. Депутатите осъдиха с нощната атака срещу бившия партиен дом. Штурмът над институцията породи размяна на взаимни обвинения за подкопаване на парламентаризма между ГЕРБ и БСП. Штурмът срещу партийния дом остави горчив привкус в устата на народните представители. От името на ГЕРБ с декларация от трибуната излезе Тома Биков. Той припомни на левицата вчерашните безпрецедентни разкрития на прокуратурата за дирижиране на протестите от Дубай, както и за СРС-тата, уличаващи подали оставка соцдепутат Александър Паунов в разговори с обвиняемия Васил Бошков. Вие се участвате в момента, волно или неволно, част от вас съзнателно, друга не, в сценарий на организирана престъпна група. Тук не става въпрос за битка между ГЕРБ и БСП. Става въпрос за битка между държавата и криминалната престъпност. Думите на Биков предизвикаха бурни реакции в редиците на левицата. Господин Биков. БСП е партията, която никога по никакъв повод не е давала основание да бъде обвинявана за връзки с мафията. Ние сме силно притеснени и ще помолим ръководството на Народното събрание да осигури повече места за независими депутати отзад. Защото ако излядат още СРС-та, съм притеснен, че парламентарната група на БСП за България може да олекне до към 30 на човека. И докато управляващи и опозиция си разменяха взаимни обвинения в пленарната зала, от ДПС категорично отказаха да участват във войната между институциите. От движението върнаха лентата назад към протеста в Росенец, където също се стигна до напрежение и сблъсъци с полицията. Опитите да ни включат и ДПС в политическото блато, което е следствие на войната на институциите, няма да успеят. Доколкото за Росенец. Проблем на Росенец няма. На Росенец бяха едни бутикови партийки с дежурните протести и протестиращи. Както и едни организирани агитки, за които вчера разбрахме кой и как ги организира. Междувременно в пленарната зала търсеха отговор на въпроса кой запали барута на социалното недоволство. Но вие днес не може да си затворите очите пред причините за недоволството на българските граждани. Кой струпа барута? Барута го струпа вашето управление. Казват, искаме оставка на правителството, но искаме оставка и на Радев. Голяма част от барута, колеги, сте го струпали и вие. Фигурата на президента Румен Радев също се оказа замесена в дебата. Управляващата партия призова държавния глава да обедини българите и да ги призове към мир с институциите, за да се избегнат нови ексцесии. БСП внесе вот на недоверие към третия кабинет на премиера Бойко Борисов. За втори път темата е корупция. Предишните опити на опозицията да свали кабинета през годините бяха свързани с политиките в секторите сигурност, здравеопазване и околната среда и водите. С подробностите Запрян Запрянов. За общо пети път в рамките на този мандат правителството ще се бори с вот на недоверие. За втори път пък темата е корупция. Ако върнем лентата хронологично назад към края на януари, ще видим, че тогава беше внесен четвъртият пореден вот, иницииран от опозицията, тогава заради правителствената политика в сферата на околната среда и водите. Тогава 124 народни представители застанаха зад гърба на правителството. Днес не закъсня и реакцията на управляващата партия. Даниела Дариткова, председателят на парламентарната група, обяви пред медиите, че ГЕРБ не се страхува от този вот, тъй като има мнозинство в Народното събрание и стратегия как да излезе от икономическата криза. Вижте подробности в репортажа. След като документите бяха предадени в деловодството на парламента, председателят на левицата за първи път обяви конкретните мотиви за петия пореден вот на недоверие. В законите, които се приемат от мнозинството, се залагат корупционни интереси на олигарси. Второ, институциите се използват за реализацията на тези интереси. Трето, назначават се хора, които да защитават и провеждат тези интереси. Нямаме никакви притеснения по отношение на внесеният от БСП вот на недоверие.
пети поред, не отдавна имаше внесен вот по същата тема. Аргументите, които изложиха и тогава колегите, бяха несъстоятелни. За разлика от вота на тема корупция преди две години, сега управляващите се похвалиха, че правителството се ползва с подкрепата и на европейските институции. Дори Европейската комисия потвърди успехите на България в справянето с корупцията. Заради това, де-факто, мониторингът върху съдебната ни система отпадна. Различното в този вот е, че не просто се спираме на отделните десетки корупционни скандали, а представяме пред вас и пред обществото механизмите, пипалата, чрез които правителството на Бойко Борисов създаде паралелна държава. В края на изявленията си от БСП и ГЕРБ се обърнаха с призив към народните представители да гласуват мъдро. Ако БСП са наистина толкова загрижени за проблемите на корупцията, нека погледнат първо себе си и започнат промяната от собствените си редици. Единственият изход от ситуацията и условия за стабилизация, условия за сигурност и за просперитет е веднага да си подадат оставката. По правилник, разискванията около вота трябва да започнат не по-рано от 3 дни и не по-късно от 7 дни от постъпването на предложението в деловодството. Гласуването в пленарна зала ще се проведе 24 часа след края на обсъжданията. Днес председателят на БСП Корнелия Нинова беше предложена от цялата парламентарна група на левицата, когато вотът беше официално внесен в деловодството на парламента. Очаква се в деня на дебатите около този вот на недоверие симпатизанти на БСП да излязат на мирен протест около сградата на парламента. Информация на Запрян Запрянов. Благодарим ти. Пленумът на Висшия съдебен съвет излезе с позиция след безпрецедентната по думите им атака срещу прокуратурата и обвинител номер 1 Иван Гешев. Кадровиците гласуваха в подкрепа на документ, в който ударите по държавното обвинение не се споменават. С гласуваната позиция ВСС отправи призив за възстановяване на диалога между институциите, зачитане върховенството на закона и спазване на разделението на властите. ВСС излезе с кратка позиция, в която стъпва на всеизвестни конституционни принципи. Висшият съдебен съвет призовава за възстановяване на институционалния диалог, проява на държавническа отговорност и зачитане върховенството на закона. Отправяме апел за отстояване разделението и независимостта на властите и недопускане на институционални и междуличностни конфликти. Още в началото на едночасовия дебат, главният прокурор Иван Гешев се оттегли от дискусията и гласуването и призова темата да не се политизира. Отговорност за много проблеми в държавата носят и другите власти в зависимост от функционалната си компетентност. Това, което се предлага, е малко нагло, и защото ситуацията, която е създадена именно от господин Гешев. Членовете на прокурорската колегия се възмутиха от отказа на съдиите в редиците на ВСС да подкрепят прокуратурата. Аз като прокурор, избран от колегия си от страната, мога да заявя, че тяхното желание е да не бъде хвърлена кал по никой институция, нито прокурорска, нито съдийска като цяло. Преди ден съдийската колегия прие своя позиция. Според нея, съдиите трябва да стоят настрани от политическите процеси и да не се месят в работата на прокуратурата. Целта на тази позиция, и тя ще бъде по този начин възприета от обществото, е ние на практика да подкрепим действията на главния прокурор. Мнозинството от членове на пленума призова да не се стига до подобно разделение, тъй като ВСС представлява цялата съдебна власт – съд, прокуратура и следствие. Позицията, този вид, който беше представена днес, е много принципна. Дори името на прокуратурата не се споменава никъде. След около час разпалени дебати се стигна до консенсус, че приемането на декларацията не изразява подкрепа към прокуратурата, нито атакува другите власти в държавата. Нова акция на Да, България след плажуването на Росенец. Младежката организация на движението днес отиде да пие кафе с депутата Делян Пеевски в Бояна. В акцията се включиха и други политически лица. Със списък от въпроси към депутата от ДПС Делян Пеевски и кафе в ръка точно в 8 часа младежите на Да, България, част от които са познати още от протестите през 2013 година, застанаха през града, определена от тях като хотел
или жилище на народния представител. Справка в Министерство на туризма обаче показва, че категоризацията на сградата като място за настаняване е прекратена през 2016 година. Това е част от действията на Да, България и Демократична България за връщане на завладяната държава, това да покажем, че няма недостъпни публични територии в България и че няма недосегаеми хора. Особено на публични длъжности. Това е частна собственост, но ние имаме причини да смятаме, че това е неофициалната резиденция на господин Делян Пеевски към настоящия момент народен представител. Ако господин Пеевски ни гледа от някъде, искаме още да му кажем. Елате на разговор с нас. Като един успял млад мъж, със сигурност искате да сте ролеви модел на младите. А в акцията, която от Да, България сами свързаха с штурма на плажа Росенец, се включиха и други политически лица. Освен общинските съветници Методи Лалов от Да, България и Борис Бонев от Спаси София. През градата беше и бившият член на СДС Николай Гацев. Организаторите обаче го определиха като провокатор. По време на демонстрацията беше съборена и една от бариерите, която се намира пред портата на жилищната сграда. Все пак без повече напрежение, звикове, оставка и искаме кафе, акцията завърши за по-малко от 2 часа. Това са новините на Канал 3 в сряда вечер. До края остава да видите. Строителният контрол спря изграждането на жилища от фирма, свързана с Васил Бошков. 44 000 осмокласници получават еднократна държавна помощ. Почина бившия национал по борба Николай Щерев, който беше заразен с коронавирус. Преди месец 33-годишният шампион беше приет в болница в тежко състояние и беше поставен на апаратно дишане. А иначе днес 234 са новите случаи на COVID-19 у нас при направени 4885 PCR теста. Положителните проби за заразата вече са 7645, 146 души са излекувани за последното денонощие, а 7 са починали. 551 са настанени в болница. И днес в столицата има най-много положителни проби – 99, следвана от Пловдив с 24. От днес всички влизащи в Гърция от България трябва да представят отрицателен PCR тест за коронавирус. Ограничения за пристигащи от нашата страна вече има и в Австрия, Унгария, Белгия и редица европейски държави. Какво е новото за българските граждани, които искат да пътуват в чужбина? Вижте. PCR тестът за пътуване в южната ни съседка трябва да е преведен на английски език и да е направен не повече от 72 часа преди пристигането на границата. Остава и изискването за попълване на електронен формуляр, генериращ QR-код. За сега влизането в Гърция е възможно само през граничен пункт Кулата Промахон. От днес до 31 юли Австрия забранява пътническите полети от България и още 9 държави, повечето от които балкански, заради разпространението на коронавируса. Освен това, при влизане в страната всички български граждани подлежат на задължителна 14-дневна карантина, освен ако не предоставят медицински сертификат за отрицателен COVID-19 тест, не по-стар от 4 дни от датата на пътуването. Унгария пък въведе специално разделение на държавите според броя на случаите на заразени. Страната ни попада в жълт списък, което означава медицински преглед на границата и задължителна 14-дневна карантина. Тя може да отпадне при наличието на 2 последователни отрицателни теста за коронавирус, направени през 48 часа в рамките на предходните 5 дни. Вчера Белгия извади България от списъка на сигурните държави за пътуване. Страната ни попада в така наречения оранжев списък. Не е забранено да се пътува, но това се прави с повишено внимание, а карантината не е задължителна. София е в червен списък за пътуване до Норвегия. Сънародниците ни, влизащи там, трябва да се самоизолират за 10 дни. Задължително поставяне под карантина на пристигащи от нашата страна има и в Литва, а до 11 август границите на Финландия са изцяло затворени за българи. ДНСК спря строителството на жилищни сгради на столичния булевард Цар Борис III. Изграждането на комплекс Нове Холмс се свързва с името на обвиняемия бизнесмен Васил Бошков. Причината за спирането на строежа е, че не са спазени част от изискванията по проекта за разстояние между жилищните сгради. В началото на юни Върховната административна прокуратура сезира ДНСК и главния архитект на София, като настоя да извършат спешна проверка на законността на строежа. Изграждането на комплекс
процесът започна в началото на 2019 година. По план той включва 14 отделни сгради и паркова зона между тях. Общата разгърната застроена площ е 97 000 квадратни метра. От днес се подават документи по новите условия на мярката 60 на 40. Помощта беше удължена до 30 септември тази година. Средствата ще се получават за период до 3 месеца – юли, август и септември. За да получат помощите, фирмите трябва да докажат спад на приходите с 20% спрямо предходната година и да са отчели дължимите данъци за настоящата. От Социалното министерство очакват, че около 300 000 души ще успеят да запазят доходите си благодарение на новите условия на мярката. През последните 3 месеца над 160 000 служители запазиха работата си, а над 20 000 фирми са получили помощи на стойност над 153 млн. лева. 44 000 осмокласници ще получат еднократна финансова помощ в размер на 250 лева за новата учебна година. Тя ще се отпуска по реда на закона за мерките и действията по време на извънредното положение. Право на подкрепа в началото на учебната година ще имат семействата, чието деца са записани в 8-ми клас на държавно или общинско училище. Сред задължителните условия за получаване на средствата е децата да живеят постоянно в България. Еднократната помощ ще се изплаща на два пъти. Първата половина ще се получава след влизане в сила на заповедта за отпускането й, а остатъкът в началото на втория учебен срок на учебната 2020-2021 година, но само при условие, че детето продължава да посещава училище. Срокът за подаване на декларация е до 15 октомври. Правителството отпуска 100 милиона лева за изграждане на детска болница за Южна България. Това стана ясно преди началото на редовното заседание на Министерския съвет днес. За целта ще бъде увеличен капиталът за болницата Свети Георги в Пловдив с 17 милиона лева. С увеличението ще се извърши строителство на нова сграда, диагностично-лечебен корпус за клинични, педиатрични и онкологични специалности. Предвижда се изграждането на нов болничен корпус от 7 етажа по педиатрия и онкология за деца и възрастни върху собствен терен в фаза 2 на лечебното заведение в Пловдив. С завършването на инвестиционния проект ще се отговори на изискванията на съвременните стандарти и норми за болнична инфраструктура и за организация на лечебната дейност, както и ще бъде реализирана концепцията за създаване на модерно детско лечебно заведение в град Пловдив. По-разбираемо което... да кажем, детска болница за Южна България. Да. Това правим в Пловдив. Но ще има и онкологична част за възрастни. Ключови парламентарни избори в Северна Македония. Вотът е решаващ за европейското бъдеще на страната. Според последните проучвания, двете основни партии, социал-демократите и ВМРО-ДПМНЕ, имат почти равни шансове за победа. Днес македонците реално избират пътя, по който страната им ще поеме в недалечното бъдеще. Социал-демократите на премиера Зоран Заев стоят твърдо зад евроатлантическите си амбиции, докато консервативната ВМРО-ДПМНЕ с лидер Християн Мицкоски се зарича да направи ревизия на договора за добросъседство с България и този за името с Гърция. След като пуснаха своите бюлетини днес, и двамата лидери изразиха увереност в победата си. Да ви кажа честно, това са най-трудните избори в историята ни. От изхода зависи бъдещето ни през следващите 4 години и не само. Но сме оптимисти. Днес е денят, в който хората ще кажат ясно и точно какво искат. Днес Възраждането ще победи. Съдейки по опашките пред урните, усещам, че промяната идва. Скопие се управлява от служебно правителство от януари, когато премиерът Зоран Заев хвърли оставка. До политическата криза доведе липсата на решение в Брюксел за дата за започване на преговори за членство на Северна Македония в Европейския съюз. Предсрочните парламентарни избори първоначално бяха насрочени за 12 април, но бяха отложени заради пандемията от коронавирус. За първи път избирателите гласуват в работен ден. Най-популярният увеселителен парк в Европа, Дисниленд Париж, отново отвори врати след 4-месечна пауза заради пандемията от COVID-19. Това се случва при строги санитарно-хигиенни изисквания. Той ще работи с намален капацитет и спазване на минимална дистанция от 1 метър между посетителите. Атракционите, в които спазването на социална дистанция е невъзможно, ще останат затворени, включително нощните шоу-спектакли.
Носенето на маски и меренето на температурата на входа е задължително. За сега продажбата на билети се извършва само онлайн. А от днес едва наскоро отворилият Дисниленд в Хонг-Конг отново не работи. Това разпоредиха правителството и здравните власти, като една от причините е и необходимостта от профилактика. Сега следва прогнозата за времето и спорта с Цвети Гагарова от мен. Приятна вечер, дами и господа!